Например, ще ни кажеш ли, татко, защо адът изведнъж вече не се нуждае от пазител? Имам си причина. Това е добра причина и го обяснява, както винаги си супер ясен. От какво се оплакваш, Луцифер? Имаше свое царство като награда за лошо поведение. Така ли го виждаш? Стотици хиляди години бях принуден да измъчвам души в ада. Бях кралят на ада, но още съм там. Ако това не е отровният плод, не знам кое е. Нямаш представа какво беше и колко ти е лесно. Лесно? Прекарах целия си живот после, отколкото в ада. Луци, Михаил, стига. И какво може да е по-лошо? Да имам твоето лице. Познай, когато близнакът ти е светлоносецът, нямаш избор, освен да живееш в сянката му. Получихме същите ръце, същото лице, същите рамене, само че ти имаше бонуси и успя да се самоактуализираш. Не, няма нищо, но не се заблуждавай. Сам си виновен за това кой си. Луци. Аз обвинявам теб. Михаиле. Разбира се, малко жалко от деца.